Много деца, колкото оркестъра, плюс оператора, видна е мъжа. Варвар с нас. Айде! Подър специално от Марин и Мима да са живи и здрави, благословени. Подър специално за най-красивите мадоженци, също така за най-добрите комши, за Сашо и за неговото семейство и за внукът, за трончето, за диаманчето на фамилията, за дядо Марин. За внука специално от най-щастивата баба Мима и от дядото Марин, само за внукът на малкия Марин, специално за снахата и за сина. И за цялата фамилия специално, какво изпълнение от оркестъра Весело, така приемирим хубаво. Айде, колега, ти си. Не е важно кой скарва парите, важно е кой ги разпределя. За шефката, шефката, за шефката, шефката, говори шефката, шефката, говори шефката, шефката. Айде! Сега своя си внукът, малкия Марин, младоженците, сватовете и за комшиите, най-вече за внукът, за малкия Марин, от бабата Мима и от дядото Марин, специално е Шугаре Боряке! Шефката, шефката! Браво!
Заслави толкова раз и тука горе. Томлес ке клечката, лаке. Сопо тук, ке така паво му ке. Ето ма го напроди. За малко внимание, по-специално от домакините, специално от Сашо и Моника. Поздравяват абсолютно всички гости, които са ги уважили на този хубав празник, на това мило честито, може да се каже, за сватовете от Дупница, за младоженците и за комшиите, и за всички гости, да са живи и здрави! От Сашо и Моника специално! Ани Яша! Багдали Мори! Моника и Сашо! Айде! За най-щастливите майки специално от Моника.
свати се тоа, а не свати се. Браво, браво, мерси, живи, здрави да сте. И така продължаваме с поздравите, кой ще поведе хорото с красивата булка. Е. Фотоснимка. Yes, намали малко микрофон. I know you could check на Леовен. Държавата. Поздрав! От Боби и Палома специално. Поздравяват най-красивите младоженци да са живи и здрави, като им казваме честито за сватовете от двете страни и за цялата компания. От Боби и веригата, от Боби и Палома специално за младото семейство. Специално и за неговата компания на здраве. Не, живи и здрави да сте. Не, важно какво говорят са Боби. Айде! Важно е когато се обърнеш всички дълго на моите момче. Внимание! Направи ти място, място, място! Защото човека държава и глава! За сватовете и за цялата фамилия. Айде! Тарикат не ставаш, тарикат се раждаш, аре беги. Айде! Благодарим на оркестър и така поздрав специално. И така, айде ги шукар пазарджиско. Пазарджиско чай. И парно фастани. Айде парно фастани. И така поздрав специално. От братовчетката Лиляна специално. От град Септември специално. Поздравя най-красивите младоженци, живи здрави да са за сватовете от двете страни, за цялата фамилия специално.
от братовчетката Лиляна специално. Аде га! Аде говори държава Септември! Аде Септември! Йопа! Не давам ли бой ръки от лаке?
Браво, живи се, нови да сте, браво! Жади, ладно сте, минаха. Иса, ше са. Фото, видео. Марки. Този стоп. И така, от Чичото, от Цико и от Лелята Ани. Поздравяват най-красивите младоженци, да са живи, здрави и сватовете от двете страни за цялата фамилия. Айде весело. От Чичото, от Цико и от Лелята Ани специално. За Иван машината специално, за младоженците, за цялата фамилия специално. Само колеги, своята не е маскаря. Тешо не пезе, ето жуйне дъще. Пинистар! Чапе мола фикерена, ке нашти бапера бена, мостилита до паша, насиом тумариш паркаса. Чапе мола фикерена, Pairoven, nashti manto me teresen Te me gesiu, me barislika Ciclover sar me jivina Nek shunen, sarine Nikas ke porgi nasiu me Nudin jo, me bastesta Halani kera binesta Jagbe mola fikerena Te keren, mande nashti kopirine Mande isi baro vilo Medikava modumo Ikale, o maske ikale Angibame magine Kamuka, tu mege drumo Kere vapi palo modumo Čambe mola fikere Браво, мерси, живи, здрави да сте. И така, има ли желаещи да поведат хората с красивата булка? И така, поздрав! Турска, добре. От Ани и Цико специално.
поздравяват най-красивите младушенци, да са живи и здрави тяхните родители за цялата фамилия. Тук ли си? Не. Ай. Ясно. Се, е. Сватбарите специално от Сашо и Моника поздравяват всички гости, които са ги лъжили да са живи и здрави. И бъдете благословени и най-вече за сватовете Дупница, за най-красивите младоженци и за всички комши да са живи и здрави. От Моника и Саша специално. А най-вече за своите прекрасни, най-красиви и най-умните деца да са живи и здрави. Живи и здрави да сте! Чайори, чайори!
Домакините специално поздравяват всички гости да са живи и здрави, сватовете от Дупница, най-красивите младоженци и за всички комши да са живи и здрави и за най-прекрасните деца да са живи и здрави от Саша и Моника, от домакините специално. Чаваро, чаваро, годноро, годноро, чаваро, чаваро. Зелена е хайла, мала, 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 мълчо. И тега от Асен специално с най-модерните цайси. Катър, мълчо. Говори държава септември. От Асен, от неговото семейство, планира за най-красивите младоженци да са живи и здрави. За гостите от град Септември, Дупница, Попобяне, София, Пазарджик, Самоков и обратно за цялата компания. Задръжте си чашките, само да не паднат. Живи и здрави, Прасенчо, за компанията и за най-красивите младоженци. Най-вече за домакините специално, за Мате Сашо и за Кака Моника специално. И от Мате Сашо и от Кака Моника за гостите от Септември. За гостите от Пазарджик, София, Самоков, Дупница, Попобяне, Ковачевци и обратно. За най-красивите младоженци и на здраве! Оле са се! Ама Джемайли, Джемайли, аж има ли го? Вот Джемайо! Внимам де мои рори, домакин со евлати, дарувава от сукирьом, Попайто ни ме чавея, ме борија и равена, таблоа и баришута, дарова кошу жива. Зелена јака и сила, злато шуѓи саринира, Zelena jaka i sila, zlato suži carinira, lako nam suži Elvira. От Асен специално, от град Септември, от неговото семейство, от неговата компания Истра, е търдиките без Асен, за чорбачията, за Мате Сашо, за неговото семейство и за всички гости специално. И тега по-на специално от Моника, от Моника. За мъжа на нейния живот, за Сашо, най-прекрасния мъж и баща на тяхните деца, да са живи и здрави и за сватовете от Дупница и за цялата фамилия да са живи и здрави. От Моника, за мъжа на нейния живот, само за Сашо, за най-добрия съпруг, мъж и баща на тяхните деца, да са живи и здрави. Зелена јага и сила, злато шуѓи саринира, лако рана шуѓи Елвира. Зелена јага и сила, злато шуѓи саринира, лако рана шуѓи Елвира. Я шава сене и от Моника и Сашо поздравяват всички гости да са живи и здрави, за комшиите, за сватовете и за най-красивите деца и за най-красивите младоженци да са живи и здрави. И от Асен и компания Ария Сеча на здраве, Септември! Има ли пиене? Как е настроението? Живи и здрави!
spadeću ko fajtu mi već savija mi bojila i da veja da bljuva i mali šuka da roma košu zepa Peșucare Ceaveche, peșucare Boriache. Să ne-au ușeam niște sfatove, acum vicea sfatovete, dar să povia na dansică, ca e le sfatora. Sfatovete, sfatovete. Te vișam da se tansuba. Ai, acum vicea sfatovete. Sfatovete o dupnița, dar să povia da prin modușenții, prin svoite sfatove. Браво, сватове, браво. Малко почивкали. Ай, малко да направим ние малко спокойни песнички. Само ко дубница и обратно. Съвестно се. Европе музика ке да нотал осене Ото че се от град септември от осен От негото семейство от подростта Младушенци не чистито За червачия да се ваде Сашо За негото семейство за сватовете от Дубница Екстра е поминяке да осене Екстра више е чала От Мартин За Косето от Собия нали От Мартичко за Косето за наши мили гости. Специално за Валя. От София, повече соличани, най-съвременните от Косето.
Одејмо се мисо за младушинците, за сватовете, екстра и компањаке, живи здраво продаваме. Ево е магија и живи, пада му греша, и тоќи на пари, староба. Специјално за молама, за гостини од септември, Софија, Самоков, Пазачик, Дупница, Попомјане и обратно, тој са се. Come on, hey, Shukar, jump on the train. Hey, Shukar,
septembri, Jaša Vasede. Уважаеми приятели, уважаеми дами и господа, чурбочите у нас, всички гости да си заемат местата си, защото ще се сервира вашия обяд. Благодаря ви за разбирането. Катон тумаре хамата, тумаре кюфтаве, тумаре пържоле, содяса дел. Може ги гледат, да се наслаждават на младоженците и на хубавата музика. И така. И тогава по-нара специално от таткото Сашо и от майката Сарца се дякала Моника поздравява своите прекрасни деца да са живи и здрави, за най-красивите младоженци и живи и здрави да са. Мо първо танго то я мен ке лава ало диве. Ако може едно специално горчиво браве на три! Едно! Две! Мале горчиво браве на три! Едно! Две! Две! Три! Браво на ръце! Здрави! Like a big girl.
krati krati Sobotna ga ja me Сашо и Моника за най-добрата кметица. Само за кметицата. Я се обуске. Обърни се малко, да те погледа, миличко. Полудях от тебе, да ми умре най-милото. Сагапо, сагапо, ти казва, сагапо, сагапо. Само са Юри машината. Момиче хубаво. Еле Юрка! На старата машина. И газа. Сагапо, сагапо. Сагапо, сагапо. Момиче хубаво. А, иди га, от Баден Сашо и от неговата съпруга. Само за кметицата. За кметицата да е жива и здрава. И за всички гости, и за сватовете специално. Бъдете живи и здрави. Я шаме сате. Пас. Тай. Охо. Сагапо, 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 момиче хубаво. Сагапо, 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 момиче хубаво. Сагапо, сагапо, ти казва, сагапо, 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 момиче хубаво. Сагапо! Браво, браво, браво! Че твои растаят и мали. За гост
И тогава продължаваме. За цяло да го хванем специално за младоженците и за всички гости специално. Yes, hey, Айде го обича Асен и неговата компания. Асен от септември. Айде един хубав ключе тук на дансите, брате. Айде бе! Мама и Хасандро! Айде се повядайте. Айде! Може и на място! Защото трябва да започне играта, шоуто Стани Богат. Булката ще минава за поздрави. За всички даруващи специално. Алло? Yeah.
И оно продолжаваме за дърбащите специално от Боби. Ойде! Пас! Опа! Оу! Дай! От Боби от неговата съпруга за младоженците да са живи и здрави. За сватовете продолжаваме един албански кючек от оркестъра. От Боби от неговата съпруга за младоженците, за сватовете и за цялата компания. Сашо и за Моника, за чорбачите, за най-красивите младоженци и за цялата фамилия специално. Камерата да снима! Yes, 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 yes! Come on, come on! Come on, come on! Come on, come on! A ti je Momino Kelena, Janava Omakio Bacionela. Здрави да се, скъпи приятели, продължаваме играта, шоуто Стани богат напред. Продължаваме за даруващите. Пречиш, ама. И отново продължаваме за даруващите. Я шабы. На. И до той день, и до той день, на мен пригърде, и до той день, на ме обича.
Камерата вижда всичко, бабе, не се притеснявай.
Ирина от Гърги, от Ветрен долу, Гърги специално от Ветрен долу, неговото семейство. Хора специално за най-красивите мъдоженци, да са живи и здрави, за чурбаджията, за Сашо, за сватовете и за всички гости, да са живи и здрави. И така, поздрав! Поздрав от кое? От Мартин и Христина и от тяхната принцеса Сиси, нали? Поздравяват чорбачиката Моника и чорбачията Сашо, кукла Барби, може. И 20 лева за оркестъра, поздравяват най-красивите мъдоженци и за своите прекрасни деца на принцеса Сиси и малкия Иван, да са живи и здрави! От Мартин и от неговото съпруга специално. Само Чавенге, Еме Търнеге, Еме Сватонеге, Еме Фоминяке. От Мартин специално за Иван и за Сиси. И наши живори, ти махала Амари, Малачи, Машужи, Машужи, Мимори са Марни, Wow.
Lady, moja wokół pętli, ona pepiawe. O, bo ty ma żale, Barbie. Nikie, nikie zabi, zali kupa Barbie. Śluzi, ja mali boli. Lady, moja wokół pętli, ona pepiawe. И от неговото съпруга, от неговите деца, за младоженците, за Моника и за Сашо, и за цялата компания на Марто. Хайде! За малки Иван и за малката Сиси специално. И така продължаваме за дарувашите специално. Лелята как се казва? От Лелята, Натка и от Чичото Симбат поздравяват най-красивите младоженци, един хубав кючек от оркестъра. За Чичото, за Симбат и за Лелята Натка. Кой град? Поповияне, държава Поповияне. Как се казваме за първи път и как са вършите мъдоженци? Постоянно бухяте сега да разше ти казваме силни радости. Специално. Яше! Опа! Кумо! Яшаме си бомбе! Чу! Студио! Вали! Наказателят на всички видеооператори! Само Вали! Номер едно! Вали само за бъдещите мъдоженци специално! Продължаваме с дарувашите приятелите. Ако обича Цико, Цико! Кагело, Чорделес! Къде ли си? А, осипено! От моя приятел Цико и Яни, нали? Благодаря! От Цико и Яни поздравяват най-красивите младоженци да са живи и здрави. Какво изпълнение? От Чичото, извинявам се, от Чичото и от Лелята. А малки как се казва? И за принца Камен, за развивачът на женските сърца. Един хубав кючек от оркестъра, колеги. Едно е! Специално намали малко микрофона. Yes, а, така, браво. Хайде! Че!
Ева с всеко пачката. Ева се го. Този специално от Сецо, от Сецо пачката, от неговото семейство, за младоженците да са живи и здрави. И за малкия приз специално, само печаминге, живи и здрави да сте. И за най-красивите младоженци. Яша, Йоше, пас, пас. Живи и здрави да сте. Айде, моля, следващите даруващи. Има ли още даруващи? Булката чака за поздрави, за подаръци. Не се срамувайте, заповядайте. Ние сме на вашето разположение с красивата музика. И с хубавите поздрави. И от Скаражията, с най-вкусните кюфтета, от Райчо, от Райчо за младоженците. Сервитьорчето, айде, от сервитьорчето. Сашо, Сашо, извинявам се. От най-добрия Скаражия. От Сашо. Аре, продължаваме един хубав кючек от Сашо, нали? От Сашо и от неговата съпруга от държава Марчаево. Поздравява държава Марчаево. Поздравяват най-красивите младоженци да са живи и здрави. 20 лева за оркестъра. От най-добрия Скараджия. От Скараджията от Сашо. С най-вкусните кюфтета и паржоли. Еве, Сашо! Епа! Яша, бе, Саше! Саша, една снимка с една халява от Джамотрута и Бори. Екеренек снимка, Ленци. Днеска снимките са безплатни. Нема проблем и примоция. Днеска е примоцията. Не промоцията, примоцията. Едно, две, усмивка, три. Браво! Ева, има ли още даруващи? Ай, приятелите, Бога да чака за поздрави, за подаръци и така, поздрав. Мерси. Първо за оркестъра. Как се казваш? Боби Саванс и от Лелята. От Чичо до Боби и от Лелята. И от Лелята Лили. Поздравяват най-красивите младоженци да са живи и здрави. Един хубав кючек. От Чичо до и от Лелята специално, нали? От Лиличето. Ай!
Браво, мерси, живи, здрави да сте ебала. Кере нек снимка. Е, че вам отресат е Бориаса. Айде фото. Обща снимка. Фамилна, фамилна. И така продължаваме с даруващите дядото Степчо и бабата Пата. Един хубав кючек от Гунди, от Пути. Първо, 10 лева за оркестъра, мерси. От най-модерни, от най-млади, от дедо Степчо и от най-модерната баба Пата. Поздравяват най-красивите младоженци да са живи и здрави. Чорбаджиите от двете страни. За всички внуци, за цялата фамилия. Хайде! Идемо! Идемо! Опа! Специално от дедото Степчо, от най-великия, от най-обичания дедо Степчо и от бабата Пата, поздравяват абсолютно всички свои внуци и за правнуците да са живи и здрави, за най-красивите младоженци, за синовете, за дъщерите, за снахите, за цялата фамилия също така повече специално от сина Диви Тарчамо. Само педадески МПД-яки, отбаде Сашо за своите прекрасни родители да са живи и здрави, за младоженците и за цялата фамилия специално. Много парички за оркестъра и за камерата. Ебала, е за това ще я направиш от стъпка, вали. Само за дедото Степчо и за бабата Пата. Живи, здрави да сте, браво! Колко пари ще? Мали стрен ме чаре. Още, още. 500 лева. И тега, моля се малко внимание. Аменна мислим, я. Има дума за още ли? Сади там. Добре, айде после към Херас. Мали стрен ме чаре, тумаре да не е се чос. Мали стрен ме чаре, тумаре да я.
само печали ги ми синела и от добро случва. Мати тренешаме, кумари да не, кумари да не. Мати тренешаме, кумари да я, кумари да я. Кумари тайна зовела, куменге ми синела. Сарсие, сосие, ой ме зовела. И за цялата фамилия специално. Останим за Марти, най-добрият певец и най-добрият оператор от Сабани. Не, аз съм добър по характер, не певец. Маси омечаме, кумари каймаске. Маси омечаме, кумари пинаске. Браво, време на оркестъра. И така, моля за малко внимание. От братовчетката Ани, която се намира в Кипър. Подарява 300 лева. Подарява на младоженците финансова подкрепа, банковата сметка на младоженците. 300 лева! Да са живи и здрави! И от дядото Степчо и от мамата Пата подариха колко парички финансова подкрепа? 500 евро! Финансова подкрепа, банковата сметка на младоженците. Да са живи и здрави! И все така да подаряват и пожелаваме на младоженците две близначета. Първото да е мъжко, второто момченце. Амин, дай Боже! Може и две момичета. Бих да те нога сра, бих да хоръфи. И така, моля за малко внимание, внимание, внимание. Поздрав! Дама ни малко. Без те ти. Чакай, стоп, турско ли? Стояне? Гиви си, аме порани си, ачи сам. Бу-бу, ти пергю. Къя ли си ни най-бой? Ачи, ачи. Сигло, ва-ва-ва. Сам с къя гиви. Дета бе, бъд бутик ердон, кале две вастеца, сърцас. Стрелата гру. Ти да видиш. Тука, бате. И дега, но за малко внимание от най-модерната баба, нали? От най-модерната баба, от най-готината баба Лиляна. За най-мощната и за най-великата поздравява внукът си Сашо. Да е жив, здрав. Дето го е отгледал 18 години, иска да каже. И още ще го отгледа, нали? Докато е жива, амин да е, да си жива и здрава, нещо микрофона прекъсва, няма проблеми. Също така, чакай, няма ли малко микрофона? Поздравявам всички внуци и правнуци, да са живи и здрави, синове, дъщери, снахи, зетиове, внуци и правнуци, цялата фамилия да са живи и здрави, благословени за сватовете. Айде кая ги никак е растече. Ачета, стоп. Добре. Ва, ва, ва. Бог да го проси. Добре. Ева. И
tamo. Ajde, пускай. О, бабата Лиляна, от най-модерната лято Лиляна. Поздравявам всички свои внуци и правнуци да са живи и здрави, благословени да са. Ajde. От Бути Гергио до Магали до Ева Сеца, от Паре Агио, меча Бриго Геви Гергио, и чуш ми на Геру, веро на само чинью, о, саме пене на мене, и както мен. От Бути Гергио, Асия и Иван от Градник Иван подариха 100 лева и един хубав туалет, една прекрасна ръкля. Да са живи и здрави! Браво, се дега да подарят и да са живи и здрави младеженците! Яшери! Младоженците да са живи и здрави и благословени. Ja se pešu kare čave, e pevnoče, bravo, babo! I da ga produžavame s zaruvaštite prijateljite! Булката чака за подаръци, за поздрави! Заповядайте! Ого! Yeah.
Марчедо, от Коцедо, от град София, поздравявам брат си Сашо Сцедо, Софиянеца. Уживайте, момци, живи здраве, братя! Айде! Ряпца! Дали да дървощите? Браво, живи и здрави да сте, Евала! И така, отмога приятел от Сашо. От малката принцеса Васи поздравява батко си, Стефани и за кака си, Вели. За младоженци на един албански кючек от оркестъра. Ай! И да дойде, да ме прегърне. И да дойде, да ме прегърне. И да дойде, да ме целуне. И да дойде, да ме обича. И да дойде, да си е смер. Hey, yeah.
да дойде, да ме обича, да дойде, да си е с мен. Отдол, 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 отдол. Приятели, сега Метицата иска да поздрави първо младото семейство. Поздравявам техните родители, черпашевите на тържеството, разбира се, и за всички присъстващи. Благодаря. И по нейно желание иска да ги поздрави с едно много специално изпълнение на Васил Найденов и Силвия Кацарова с песента, която се казва Огън. Браво на Кметицата! Аплодирайте, моля, Кметицата! Ева, Кметице! Тя го може най-добре. Да. Кметицата за младоженците. И за Кмета за Юрий! Огън от любов ще запаля аз. От Кметицата за най-красивите младоженци! Разбира се за сватбарите, за Сашо, за неговото великолепно семейство и за всички присъстващи. Чувствайте се поздравени. Ола ќе ме даје едно камера, а за чиста сај, бутбутичај. Еда ја ке ме даде ске бутбутичај, само коскочај, бутбутичај. Еда ја ке ме даде ске бутбутичај. Моля за малко внимание, поздрав специално от Моника. Моника и Сашо поздравяват първо зет си Янко. Той не е зет, те искат да кажат, че е тяхния син. Вече може да се, може да се каже, че ще стане тяхния син. Също така, не, той не е зет. Те искат да кажат, че той ще е вече син. Така ли? За бъдещия зет, айде добре, за бъдещия зет. Погреме на оркестър, аз съм Ачи. Ачи, кай ги лоджам отро? Изирва се. Тук
тука. Той не е зе, той вече е тяхния син, може да се каже. За Янко. И ако обича Янко да победе хорото, ще направим изпълнението Мангъра, Мангъра, Мангъра. Айде, Янко. Айде, сине. Ако може една бутилка ракия, ракия ли и уиски, ако може. От Ева, като поздравява своя съпруг. Най-якия, най-силния. Иди га, от Янко, а твоята любима как се казва, брат? Най-добрият татко. От Янко и Невена, така ли? Поздравява свекъра си и свекърва си, дядото и бабата да са живи и здрави. А също за бъдещата баба и за бъдещия дядо специално, които скоро време ще станат да са живи и здрави. Айде! А, така, свете, Янко се казва, нали? За мен е чува да... Янис, Янис! А, за Янко и за Невена! Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал. Айде, свете! Жена ми е до мене винаги, местата ми са луди и добри. Янко ми показва, на всички се доказва, че пари отиват ти пари. Аз обичам си живота, Янко, добре се чувства всеки. От Зета, от Янко, нали? И от неговата дама Невена. За най-красивите младоженци да са живи и здрави. За Зета, за Зета. Да е живи и здрав. Ади за дъщерята. И най-красивите деца. Айде! Специално за Янис и за неговата съпруга вече, айде! Бъдеща съпруга, айде! Която скоро време ще стане и се казва Невена! За бъдещия син! Айде! Еба! Яша! Чувам да говорите, бил съм тарикат, но забравяте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал, до върха ли ми завиждате. Жена ми е до мене винаги, децата ми са луди и добри. Яко ви показва, на всички ще доказва, че пари отиват. За Янко пачката, от неговата мама. От най-младата баба и от най-младия дедо. На приятелите са и пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, нищо нямам нужда в този свят. Има жена, къща баба и най-красивите деца. Ей!